Обратно от нас към пловдивското село Крумово. Там 69-годишен мъж подготвя частен македонски клуб в двора си на дома си. Борислав Божинов се самоопределя като македонец и е убеден, че в България има голяма общност, която обаче се притеснява да се заяви публично. Клубът ще носи името на Яне Сандански. Родът на Борислав Божинов е от Пиринска Македония. Семейството му първо се заселило в Шумен, а след това се преместили в село Крумово. Според него дори на улицата му има много македонци, но всички се страхували да го обявят официално. Самият той при последното преброяване отбелязал като национална принадлежност македонец. Ние трябва да се признаем. Македонците в България. Ние живеем под геноцид. Аз имам ли право да уча в македонско училище? Имам ли училища? Моята сестра на сватбата, партийният секретар на Крумово, изкъса паспорт, що пише македонка на нея. Дъщерите си обаче смята за българки. Питайте моите дъщери дали съм ги накарал да са македонки. За мен те са българки. Сам ще финансира изграждането на македонския клуб, който ще се помещава в гаража му. Ще се казва Янен Сандански, понеже Комит Колю 45-та година е дошъл тук в Крумово и е спал една-две вечери, а Комит Колю е четник на Янен Сандански от четата му. Убеден е, че в българо-македонските отношения не бива да има омраза. Така мислят и съседите му. Борито се определя както иска. Ма ние си живеем много добре. Това не ни пречи на нашите отношения изобщо. Просто за всяко нещо се помага. Очаква се клуба да отвори през пролета.